Какво става, бе? Къде е момичето? Сега ще дойде. Кога е сега, бе? 5 минутки. 5 минути. Сега трябва да дойде. Чакай. 5 минути. Ало, да. Добре. Да. Абе, какви 1000 лева за къв конфитюр? Това захар? Ти пиян ли си, бе, момче? Затвори ми, човек. Какви проблеми? Какви проблеми, бе? Конфитюри и лафови ме пускат на телефона. Това е. Виж, Аз май малко закъснях. Тя да. Избора стана този път. Супер. Може да помислим за заплатата, ще се чуем. Радвам се, че си харесам. Чао. О, е глупав, ма плаща добре. Нино, сигурен си, че все още искаш да имаме дете? Да. Нали по някакъв начин трябва да я вмъстим. Ще ми сложиш сиренце, нали? Да, ще сложа. И бързам. За къде бързаш сега? За работа бързам. За колко време Въобще си ще да ми помагаш. Ще помогна само тук имам да убия, да вземам First Blood. Да. Какво значи той да? Ами се имаш да убиваш нещо. Да, трябва още 300 точки да се взема. Да, ма днеска имам Вин. важно представяне. Трябва да ми помогнеш. Какво важно представяне? Ще видиш, ако гледаш. Какво трябва да гледам, кажи? Ще съобщавам за една летеница. Ще говоря за летеницата. Но биха ме заради твоята летеница. Добър ден. Какво му е доброто? Сутринта не си чух алармата, сигурно заради тежкия запой с нощи. Закъснях за първия си работен ден, а шефа се оказа някакъв истеричен идиот. На всичкото отгоре, морското конче, което ме пробутаха, се оказа пеперуда и се удари. Мисля да си поръчам едно кафе, но като се замисля е по-добре една водка ми донесете. Нека да бъде двойна. Да не приказваме, че новата приятелка на бившото ми гадже се казва Гошо. Забрави двойната водка, по-добре ми донесе една бутилка. Какво сънува толкова? Нищо особено. Съседа отгоре на етаж пак ме муфтеше да бучка захар. Какъв си неудачник само. Дори на секс телефона се обадиш, ще отговорят: не днес, боли ме ухото. Не стига, че ми се привижда призрак, но ме обижда през цялото време. Само да не ревниш сега, че може да ти се разтече гримът. Това ли е съседът ти? Онзи, който ти досажда постоянно. Да, същия. Изживява се като хипи от сервизите. Дали да не отида горе да го посплаша малко? Пък Белки им си направил харакири с китарата. Ти затова ли си тук? Да плашиш и обиждаш безпричинно? Какъв е смисъла да си призрак, ако не плашиш никого? Абе, какво му има на това, бе? Не. Тя сервитьорката от първия ден ги пропива. Какво да му има? Познай. Добър ден! Вие сте с обедните емисии новини. Днес ще започнем с една потресаваща новина.
деца виждат извънземни, които пеят песни на монголски. Всичко това от консумацията на традиционна българска лютеница, с която са израснали поколения българи. Драги зрители, налага се да прекъснем редовната емисия заради извънредни новини. Останете с нас, скоро ще се върнем. Уважаеми зрители, прекъсваме редовната новинарска емисия, за да ви представим извънредна новина. В нашия град Ямбол са се появили двама престъпници, рецидивисти, които извършват серия от грабежи по домове и офиси. Умоляваме зрителите, които са видели или знаят нещо за случващото се, да ни информират на телефоните на телевизията. Колеги, нека да пуснем кадър с двамата престъпници, които наричаме накратко Бони и Клайд. Да не би да е станала някаква грешка. Колеги от апаратната, каква е тази карикатура? Ние очакваме да видим образите на рецидивистите, престъпници Бони и Клайд. Уважаеми граждани, бъдете много изключително внимателни с въпросните престъпници. Тя да. Така фаса. Това е идеята, човек. Да, ясно, но не знаех, че ти идеята. Ай, супер, този път набараме деца и да внимаваш с порното. Добре. Ай, лека! Чао, чао. Добре, момичето. Да, по-добре е така. Да, аз после продължавам. Продължаваш с Това е.